Ема, ела да ги пранкваме сега. Хора, следващата тя ще е също. Хора, наистина знават, нека да ги пранкваме. Ема, успяхме. Трябва само да измислим какъв пранк да направим. Така ли се падне, момчета? Който е момиче да лайкне видеото и да се абонира за канала. Който е момче, защото някой ден съветвам ви вие да пранквате ваши приятели или брат. Ще бъде забавно и да снимате, да си създадете YouTube канал. Хора, добре. Май, Ема. Значи, хора, аз съм Ерма.